Завряни зетьове чистиха, готвиха и простираха пране. Това стана по време на традиционния карнавал в китното село Окорско. Нещастните семейни мъже дори бяха принудени да се заклеят във вечна любов към тъщата. В различни състезания на площада в селото зетьовете доказаха, че са достойни да бъдат приети от тъщите. Едни показаха кулинарните си умения, други демонстрираха сръчност, като пиеха пълни чаши вино без да си помагат с ръце. А после дадоха клетва да бъдат верни на тъщите и да изпълняват всички техни желания. Да кръщавам децата си само на техните имена. Да готвя, пера и гладя. Да гледам децата. Само с покана да спра при щерка им. Да не поглеждам чуждо дори и на снимка. Да уважавам тъщата. Да ремонтирам къщата. Да работя като вол. Да мълча като риба. И бъда роб чак до гроб. Дори на този празничен ден тъщите не спряха да говорят за любимите си зетьове. Дома нищо не пофата. Работи, ама нищо не работи. Това е цял ден лежи пред кафетата, цигарата, кафето, младите невести закача. Изобщо нямам думи. Как така го търпите? Какво да го правиме? Дъщерка ми, като е рекла, он. Нема това, нема онова. Само он да е. А вие какви... Като мета, ма до обед. Син като пелина, ма до амин. Недоволни обаче бяха и зетьовете, които изразиха протеста си срещу потъпканите им права с скечове, плакати и лозунги. А после разказаха и за болката си. Копане, садене, пране, чистене, всеки ден. През ден прозорците миеме. Прахосмокачката задължително. Сервираме кафенце. Зетко, крак връз крак. Зетко и тичам джезвето, так кафенце, ти се да донееш, защото ако ни хареса, трябва да си по-друго. Старите зетьове дадоха ценни съвети на новаците. Слушай, по-стар зет, с лимузина не можеш да впечатлиш. Като грабнеш мотиката, пък като завършеш там у градината и да каже, то ще ми стане зет. Мазоли ми излизат на децата на мен от това. Я като бех млад зет и на мен ми излизаха мазоли, те гледай са. Карнавалът завърши с много хора, песни и погледи към чужди невести.